Един беден младеж продавал дрехи от врата на врата, за да плати за своето образование. Един ден той видял, че има само 10 цента в джоба си. Бил гладен и решил да помоли за малко храна в следващата къща, до която стигне. Гладът му обаче изчезнал, щом зърнал красивата млада жена, която му отворила вратата. И вместо за храна, той помолил за чаша вода. Жената забелязала, че младежът бил много гладен и вместо вода му донесла огромна чаша с мляко. Той я изпил много бавно и после попитал: колко ви дължа? Нищо не ми дължите. Отвърнала тя: моята майка ни учеше да не приемаме нищо в замяна на проявената доброта. Тогава ви благодаря от цялото си сърце. Отговорил младежът. Когато Хауърд Кери напуснал къщата, той не само се чувствал физически по-добре, но и възвърнал вярата си в Бог, която почти никога не го била напускала. Години по-късно, същата млада жена се разболяла много тежко. Местните лекари били объркани и изпратили младата жена в голям град, където смятали, че специалистите ще могат да диагностицират това рядко заболяване. Доктор Хауърд Кери бил повикан за консултант. Когато той чул името на градът, в който тя живеела, един спомен изплувал пред очите му. Той станал и отишъл в нейната стая. Влизайки там, той мигновенно я разпознал. Върнал се в стаята за консултации и решен да направи всичко по силите си, за да й спаси живота. От този ден нататък, той обръщал специално внимание на този случай. След дълга битка, войната най-накрая била спечелена. Доктор Кери бил дал инструкции болничната сметка да му бъде изпратена за одобрение. Когато получил фактурата, той я прегледал, написал нещо в полето и я изпратил в нейната стая. Отваряйки плика, тя си мисляла, че вътре ще намери фактура, която ще изплаща до края на дните си. Когато най-накрая отворила плика, нещо привлякло вниманието и върху полето на фактурата. Тя прочела следните думи: платено изцяло с чаша мляко, доктор Хауърд Кери. Радостни сълзи изпълнили очите и сърцето й. Тя прошепнала: благодаря ти, Господи, че любовта ти е докоснала ръцете и сърцата на хората. Споделете какво мислите за тази история в коментарите и ме последвай за още.